in the face. Bitch, get out my dick. Нощем съм с нощен, спирам се цифра преди 188 варс в кръгате и да ге до да ге. Дай ми хип-хоп, ай стига с тая рага бе. Музиката копеле не трябва себе. Не успява само този дет, не го влече, ай времето тече, което ще рече, че моето пипе май бог пак почна здраво да сече. Не знам кой е водещ ти, аз съм до туалета ходещ ти, а кажи ми тая рима можеш ли? Зима ми я вкарвам в четворките, няма да се коркате. Римите си реден, вие горките си поркате. И гоца тук, безспорно порлелута от хърлъка намери са на бара. Мъжите зли превземат колът и с неери и типове. Където мине римата ни, там се чуват викове. Нещо от рода и ясен знак, че точно сега не е момента да се спра на хубава тлан. Не е цервам плюс долу с хубава долу с хост, фарс и сенсей. С риторичния въпрос, трябва ли да сме в чарта, че да действаме с размах? Да е рапър си ромакса, но пред мене си засмях. Сори мънета видях и си застанал точно там, дето римата изляк. Без да искам те поляк, извинявай, но пътя на вълната не заставай, тъй като си вече мокър, ще ти кажа само плавай. На Софийска полиция, в опозиция сме коалиция и имаме амбиция да чуеш нашата петиция, а не да плюеш. Въпреки полза няма, за беда голяма, истинската музика попадна в комерциална яма. Светът не е за двама, щом ни се вижда края и на тая гама. И свикваме от Нефтохим до Кремиков и през Плама. Ама че як рап стана, бе, скача под юргана. Понякога съм там, ама понякога ме няма се пошуркаш всичко е по план. Автентичното запазване, рапирайки с план. Обстановката някакси ме жегне, но не посегне. На мета всеки прогледа с вас петен прогрес. Неясни дири, никой ли ще ги дири. Пак навънка чувам фанка, не съм изтърка линията тънка между мозъчната кръг и сгубената брънка. Аз мога да летя, когато си поискам и не ми се и представките да си натискам. Най-сакам да съм смия, да лежи, не находи, но сега работя на принцип от умора, няма само заботи. Словесни мълпиоти, не плащам пътя, хващам като стопаджия, само пасте ми Мария. Сега прекрасно е да си с микрофона, а на пилона кучките заменям ги с 100-150 флакона. Добре, че под поклона ми поддържа градуси високи и 12.00 се превръщам в чоки. А сега съм Роки, вземи тоя аперкът, шарап, що ме плюеш, еми що си тъп, полета ме в клуб с десе пас 187, а ганчета и хикани и хопа като за последен път. И римите горят и прасетата не могат да ни спрат. Вземи тоя трак и ще знам, че за следващия път ми имаш за песен, майка, що ми е скъп. Останаха ми само музиката и приятелите братя. От други бащи и майки имам доста, не съм ги смятал. И съвсем сам не съм сам, се още изяснявам със себе си това онова. Мокот маслуката и ако не козурката, ако съм поет като пичурката. Неко мока съм, това всеки мърка съм. И пасавам моя плеер, излечен съм. И ми само сенси и нека да е свърхтов. Това е някакъв фан. До 87-та му Сам не се разбирам, кажи как теб да разбера. Сам не се разбирам, кажи как теб да разбера. 187 удара в секунда хип-хоп. И си паля блънда, се и репрезента. Овердоз камените, от малък знам, че оцеляват от качените. Хип-хопа музичка чудесна, обяснявам на полицията местна честа. Дома от дома на дома, какво става с албума? И не трябва да излиза, това ще бъде нова чума. Вече ли ви чумът в главата ми? Не, тогава продължавам, утвърждавам. Хип-хоп тема своите братя, завинаги потвърждавам. Да, точно така, хопа, уважавам.